23-годишният Златин Светлозаров Михайлов се нуждае от спешна операция в Белгия. След отказа в Турция, сега надеждата на Златин и неговото семейство е клиника в Брюксел. Оттам вече са насрочили дата за операцията – 16 ноември. До тогава те трябва да съберат сумата за извършване на манипулацията, която е 2 пъти повече от предната – 37 000 евро. Значи, целта за набиране на средствата е това, че имаме отговор с по-големи проценти успеваемост на операцията от професор Броче от клиниката в Брюксел, но там сумата е 2 пъти по-голяма, отколкото в Турция. Имаме насрочена дори дата за операция. След връщането си от Турция, Златин и родителите му започват рехабилитация, благодарение на която той вече може минимално да размърдва краката си. Този напредък той отдава и на хората, които са били и остават до него и сега. Надеждата е едно нещо, което може би само то ти остава, когато си изпаднал в някаква безизходица и не виждаш никакъв изход от, примерно, заболяването, в което си изпаднал. Надеждата е последното нещо, в което вярваш. Надеждата, че хората могат да ти помогнат, че има все още добри хора и че всъщност тази операция ще се състои наистина, защото, както знаят повечето хора, тази в Турция просто не се състоя. И че аз ще почна да се възстановявам и ще се възстановя напълно. За Златин надеждата, оптимизмът и борбения дух са най-важни в такива ситуации. Скъпи приятели, заповядайте на благотворителен футболен турнир на 9 и 10 октомври от 9 часа в спортната зала във Варна за събиране на средства за моята операция. Ще съм ви много благодарен, ако наистина ми помогнете. И така, събота и неделя очакваме хората да дойдат, да се включат, да се забавляват, да поритат, да се скарат за някакви резултати, да има емоция, да е весело, да съберем пари, да ги занесем на Златин. Ние не само, че не участваме за първи път, ами ние по-рано сме и били организатори на такъв турнир, дори не веднъж. Нашия отбор се занимава с благотворителност вече доста години. Ние сме такъв от вече почти 10, а се занимаваме с благотворителност вече може би 5-6 години. Варненци имат големи сърца и бях приятно изненадана от самия факт, че те подават ръка тогава, когато някой се нуждае от нея. Надявам се и този път да е така. Нашия отбор, както каза и той в началото, винаги е подкрепил такива инициативи, така ще бъде и за бъдеще. Бъдете активни и спасете живот. Животът на 23-годишния Златин Светлозаров Михайлов. Участвайте в благотворителния футболен турнир на 9 и 10 октомври в Двореца на културата и спорта Варна.